Народните представители от Атака бяха единствените български политици, които проследиха изборния процес в деня на референдума. Пред журналистите споделиха впечатленията си, че гласуването е минало без инциденти и че гражданите на Севастопол са имали възможност да изразят свободно своята воля и да определят бъдещето си. Въпреки информациите в медиите, референдума премина спокойно. Наблюдавахме хора, които влизат в изборните секции с приповдигнато настроение. Това заяви депутатът от Атака Адриан Асенов. Камбаните на църквите бият, явно днес жителите на Севастопол усещат, че нещо става, нещо важно за тях. Според депутатът от Атака Деница Гаджева, повечето хора в Крим са искали присъединяване към Русия. Тя отбеляза, че по улиците е било пълно с хора, които развяват руския флаг. За тях е много важно и те са убедени, че това, което става в Киев и което се опитва да дойде към тях, е нещо много страшно. Те не признават властта в Киев, всъщност тези хора, които направиха преврат и се възкачиха на власт по един незаконен начин в края на краищата. Нещо, което се прави с толкова много гражданска енергия, с толкова много народно желание, какъвто е случая тук, не може да бъде отхвърлено, напротив, това трябва да бъде признавано, защото всъщност това е желанието на народа на Крим. Ние от партия Атака, още преди нашето заминаване, казахме, че ще подкрепим референдума. Националистите настояват да бъде приета предложената от тях декларация в 42-то Народно събрание, с която да се гарантира неутралитета на България в евентуални военни действия предвид ситуацията в Украина.